Нейното име е Дама Пика. Трябва ти свещ и една баня. Защото може да се пресели в тебе. След което трябва да затвориш вратата, за да не може никой да влезе. И здравейте! В днешното видео ще призоваваме един страшен и неспокоен дух. Преди това не забравяйте да се абонирате за канала с една голяма камбанка, за да можете да ме подкрепите за още подобни видеа. Като днеска ще призовем именно Дама Пика. Тя е по-известна, че когато извикаш, тя идва от огледалото, може да излезе, може да те убие. Така много хора казват, че тя е опасна и не трябва да си играе. Причината, че не трябва да си играе с този дух, е, че може да се пресели в тебе и да не можеш да успееш да я махнеш. А ако не успееш да я махнеш, може да се случи по-зле за теб самия. Защото може да се пресели в тебе и да направи всичко зло в света. Така казват легендите. Много от вас знаете какво е легенда. Който знае, който не знае. Легенда означава нещо, което е измислено или може да съществува. Така поне казват хората, които са създали тези легенди. Но дори да им вярваме, че дори да са измислици, пак е добре да не се играе. Но аз не ви го препоръчвам, моля ви не го правете. Аз ще го направя, защото съм си лудичък. Обичам да правя всичко, за да може да снимам за вас. Да имате какво да гледате. Така. Аз много се зачудих, че на тази игра е толкова известна, че все още, когато гледам TikTok, непрекъснато ми излиза, все още ми излиза тази игра. Тази игра, то де-факто не е игра, той призоваваме дух. Това е. Тази поредица е първата част на Кървава Мери. Втора част ще бъде утре, защото днеска няма как да призовем и двамата духове. Причината за това е, защото ще кажете, че на този ден съм призовала следващ дух и искам да ви обясня правилата. Аз лично много ви благодаря за подкрепата. Имам социални мрежи, не забравяйте там да ме последвате, както така да пишете в коментарите, дали искате все още такива поредици, дали искате да ви помагам. Исках да кажа да ви помагам, за да я научите как се играе. Тази игра, не игра, пак повтарям игра, се играе. Значи, трябва ти свещ и една баня. Влизаш в банята. След което трябва да затвориш вратата, за да не може никой да влезе. След което трябва да запалиш свещ и когато запалиш тази свещ, трябва да се въртиш няколко пъти в кръг. След което, като се завъртиш, казват, че можеш да чуеш някой да ти вика името. След което трябва пак да се завъртиш още 3 пъти и да гледаш в огледалото дали ще видиш някаква сянка или въобще няма да видиш някаква сянка. Много хора, които са играли, твърдят след нейната среща и трябва психолог и какви ли не други неща, за да може да се оправи психиката.
психиката и се надявам нищо да не стане. Надявам се да оцелея в това видео, защото ако не оцелея в това видео, но щом гледате това видео, значи всичко е наред с мен, спокойно. Тази игра, добре, не е игра, както и да е, ще призовем този дух. Специално съм си купил свещ, за да може да снимаме. И хора, нека да не ви губя времето да запаля свещичката и да започнем да играем. И хора, както виждате, вече запалих свеща. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако ви е харесало, пишете в коментарите дали искате втора част, поредица. Аз лично съм готов да го направя. Пишете в коментарите, ако видите нещо странно, дали се е появила някаква фигура или не, защото аз по обработката сигурно ще го видя. Но случайно, ако не го видя, пишете в коментарите. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Хора, аз да ви кажа, че нищо за сега не виждам странно. Ако видите нещо, пишете, защото понякога аз при обработката съм много сериозен и не мога понякога последа. Ще повторим още един път. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Аз нищо не виждам странно. Честно казано, хора, усещам някаква зла сила от тук, но надявам се като го прогоним, всичко да бъде наред и някой да не стане така да съм през нощта, когато ми се яде и целият ходилник да ми е празен. Наистина. Хора, мисля, че това го видяхте. Вие ще го видите. Още един път ще го повторим и след това ще остава свеща, за да може да проверим дали има някаква зла тук. Дали ще изгаси самата свеща. Нека да продължим. Естествено, хора, и моята котка дойде. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Покажи своето дете. Покажи своето дете. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Хора, свеща ще да премигне всеки момент. Не знам какво става. Сега ще изляза в момента, за да видим дали има някаква сила, дали въобще ще спре свеща. Нека да оставим свеща. Мисля, че ето тук ще виждате най-добре вие. Хайде.
Ами, хора, както забелязахте, докато го направих това, нямаше нищо странно, нито се изключи, нито изгасна. Ще го направим още един път и ще оставим малко повече време, за да може да видим наистина дали има някаква сила, дали въобще ще я изгаси, дали ще остави свеща, дали ще си тръгне. Дано си тръгне. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Дама Пика, покажи се. Покажи своето дете. Хора, дали нищо не се е случило странно? Добре. Нека пак да извадим свеща и да видим този път. И хора, надявам се това видео да ви е харесало. Абонирайте се с една голяма камбанка, за да ме подкрепите. Аз лично, хора, малко ме заболя главата, защото я играх. При малко ми звънна Изи и Божи да излизаме. Така че може би ще снимам с тях влогмас и можете да го видите. Благодаря ви. Чао, чао, чао и ще се видим в скорошно видео. Не знам кога е. Може би ще мисля кога е, дали ще го снимам или не. Ще ви кажа чао!